Здравейте хора, днес ще правим един челендж. В момента виждате един друг, който се казва Тома. В момента сме с очила, защото той предложи идеята, за да той не му се иска да се вижда лицето и затова е с очила. И днес ще правим един челендж, който е свързан с една цигарка, която не е реална, с сок от ябълка. И 3 минути трябва това да го сложим и да видим какъв е вкуса. И нека да отваряме цигарките. Да бе, първо ще пуши. Изпушихме ги. Така. Не забравяй да пуши. А то смях е мама, да не се чуете. Добре, тук ще сложим. Добре. Видя ти майката да задава децата и да пушат. Слагай. Добре. Мамо, ти бъде да. Ма на пауза, на пауза. Да, на пауза. Какво стана? Справи ли?